Днес ще си говорим за това как да свършвате за 2 минути, не по начина по който си мислите. Или пък да. Последнете до края, за да разберете. Снимам малко по-широко за сметка на стабилизацията, така че кажете дали е окей. Ако не е окей, ще си включим стабилизацията и сме малко по ей така, примерно за умати. Няма значение, оправям се за фитнес в момента, отиваме на фитнес директно 12:30. Свърших много малко работа, станал съм супер, останал съм в 6:30 за тия няколко часа. Успях само да обработя едни снимки, да се нахраня и да гледам Слави от The Clashers. Но няма значение, днеска ще си говорим за 2 минути. Така, имаме време да завършим това видео, докато приключим фитнес. Момента 12:30, час и половина фитнеса, докато стигнеш стане 1:30, 3:30, ще ходя да напазаруваме неща, до 4 часа трябва да сме приключили. Едитваме го, бам, почвам да едитвам други неща, бам. И днеска ще участваме в Натинко, да си намерим гаджет, така че ако бъдещето ми гаджет гледа това видео, не знам коя си. Не съм влогал от страшно много време. Реших да влогвам без държачка. Не знам, така го усетих, така искам. Надявам се да се чувам окей, защото нещо ми се преебава камерата. Но още не съм я изплатил, тя почна да се преебава. Та, на влога не съм показал, вижте какво си купих. Много яко, да. Така, взимаме слушалките, правяме се. Това е втора седмица, откакто съм с треньор, by the way. Ще ви покажа някои упражнения. Този път може би ще направя някакви кадри във фитнеса, без да ме е срам, защото, нали, учим се на техника все още, но мога да ви преведа в нашия процес. Заедно. Ще разхождам във фитнеса с статив, затова отивам по обяд, като няма толкова много хора. Но колкото по-странни сме, толкова по-окей. Толкова повече хората няма да ни заговарят и ще ни избягват. Да, защо съм с шапка? Защото косата ми е 5 метра. Шапката е много яка, by the way. Добре, излизаме, защото закъснявам много. Кай пош, че не важа, кай че не важа. Сам с 5 путки, само да им покажа. Жедите ви бръмчат лесно, ще го докажа. Гайз, приключихме фитнес. Най-вероятно сте видяли някакви кадри, ако съм преценил да ви покажа, не знам. Не съм сигурен дали съм преценил да ви покажа, ако трябва съм честен. Беше много интересно да ходя с статива и с камерата на фитнес, защото всичките гледат така. И аз обичам да ме гледат, нали? И е интересно, нали, малко е срамно, ако трябва да попречиш, ако, нали, пречиш на някого по някакъв начин, но да. Сега имаме задачки. Отиваме да си напазарим някои неща. Нямаме скир. Днес даже не съм закусвал от хората, защото нямах скир. Трябва да минем да си купим месо и някакви козметични глупости. Ще ви взема с мен, докато ви разказвам за 2 минути. Тези. Абе, защо не ме фокусираш, бе? Добре, съжалявам, че до сега не бях фокусиран. След тая. Отиваме за тези неща. Между другото, още не едно готино нещо. Аз преди време, като бях започнал да ходя на фитнес, помня, даже миналата година, але вече стана една. Бате, смятате, ако тази година, миналата, откакто бях започнал да ходя на фитнес, ако си ходих редовно на фитнес, колко прогрес ще има. Но няма значение. Да, фитнес комьюнитито, гайс. Смисъл, това са ебахти големите пичове. Смисъл, това е. Всички са мега добре, повечето, аре. Повечето са някакви супер мега позитивно настроени и са така пристъпват с разбирателство, ако мога така да го нарека. И е много готино да го видиш това нещо като цяло. И да, Ево на всички във фитнеса. Запознах се с някакъв пич, между другото, дето се оказа, че прави Reels. Мега на рандом, видяваме с статива. Вика, бе, брат, ти за YouTube ли снимаш или за Instagram? Аз викам, ми, по принцип си за YouTube, ама сега снимах за треньора ми, нали? И да, ако искате да сте мега газета, където и да ходите. Смисъл, няма значение къде ходите. Дали сте на фитнес, дали ще ходите на разходка, както ние в момента, дали ще ходите да пазарите, дали ще сте на парти, на екзе, на чалга, на каквото и да е, бам, бам, виждате от tistyle.bg, братле. 316L Premium Stainless Steel, което е неръждаемо стомана в превод. Има гердани, пръстени, обеци, гривни, за което носи. И са мега, мега, мега добрите. Имате супер голям избор от цизъл, много са, дори не знам колко са, ако трябва да съм честен. Разгледайте сайта, долу в описанието ще имате линк. И най-якото е, че ако си харесате нещо, дали е за вас, за подарък, или ако сте момиче, защото има и унисекс неща, също мога да си харесате, може да спестите някой лев, като използвате код Yannis10. Сядат си 10% цялата поръчка, въртле. Тоест, ако си поръчате неща за 100 кинта, не стига, че имате безплатна доставка над 80 лева, пък и спестяват още 10 лева, брат. Което е, ей, сега отивам си взема пилешко, въртле, да се наям, сеш 10 лева, брат. Буквално. Или 2 дюнера, не, 2 дюнера, аре, 1 дюнер, 1 XL дюнер, може да си вземете за 10 лева вече. Но да, така че да, пазарувайте и така ме подкрепите страшно много, за да може да апгрейдваме влоговете и да покажем на iStout, че макар и нашата комьюнити да е малко, ние пак можем да сме мега готвата. Първа спирка, Лили. Окей, пак нямам фокусираш, брат.
Thanks God. Окей. Okay. Имаме вреска проблем с фокуса явно. А да не повярваш, от Лилито си намерихме почти всичко. Трябва да отидем до отсреща аптека, за да си намерим другите неща. Ся отиваме до Фантастико, което се намира в един мой много любим мол или мини мол Sky City-то. Отиваме до Фантастико, защото там има много яки неща като избор. В смисъл, ако отида в магазина до нас, единствената скир, която е Natural скира, а тя яка е, в смисъл аз така или иначе подслаждам с сладко, но ако намерим скир с ванилия ще е още по-яко, така че да, и да, цяло даш. И какво съм си взел, най-сетне смених, реших да си сменя парфюма, защото не знам, в смисъл знаете най-вероятно, но различните миризми ви напомнят на различни неща и аз така останах с едни три парфюмчета, които и трите са свързани с едни неща, които, в смисъл с спомени, които просто съм минало и съм някакво брат всеки път, като се пръскам с това и съм някакво братле, буквално лента от спомени в главата ми, нали? Което не е много яко, не е най-якото нещо, но случва се. Трябва да преодоляваме такива неща. Но реално реших просто да сменя парфюма за малко разнообразие. Ще го видим, дано да си заслужава. Добре, седнахме някакво място, преди отидем да пазаруваме, за да направим някакви снимки, да мултитаскваме. Така иначе ще се превърна в 100 часа въртление, аз съм свършил никаква работа. Но поне да направим някакви снимки. Видях с Тинко, by the way, до вечера ще участвам в неговото предаване, евентуално. Така че да, we'll see. Приключихме най-сетне. Но обичам да ми си зареда телефона и изляват нас. Това е най-якото нещо с това, братле. Стана 4 часа, още не съм се прибрал. Майко, много сме назад. Така, прибрахме се, да ви покажем какво сме си взели. Взехме си от известно време, също на доста време, вече е половин година сигурно. Плюс ползваме тези на Bulldog. Това е Face Wash и след Face Wash Moisturizer, като виждате моя Moisturizer почти е свършил. Взех си такова за език. Това ще го тествам и ще ви кажа дали работи. Защото гледах от тези Selfie Man Improvement клипчета и пича каза, че 90% от лошия дъх е защото не си чистим езиците. Може би е прав, може би е прав, за това ще пробвам. И си взех рулон, взех си рулон на Old Spice, защото аз в принцип ползвам, аз ви показал съм ви онзи гениалния. Добре, защо не ме фокусира? Показал съм ви онзи гениалния, но реших да разнообразя, защото реално съм на една цена. Този не е гела си, е рулон и затова ми беше интересно. И парфюма, който си взех, е ето този. Pepe Jeans. Каквото и да е Pepe Jeans, брат. Но е много малък, това ме е яд. Скъпите маркови парфюми са по-скъпи за толкова. В смисъл, това е 30 мл и струва 35 лева. Тоест, по левче на милилитър. Не знам, едно пръскане. Едно пръскане със сигурност няма милилитър. Не знам за колко пръскване стига света. Не е от много голямо значение. Чайте да ви го покажа. Цак. О, много яко мирише. Много. Много ме кефи. Not to be taken. Много интересно се маха капачката. Той е цялото шише е капачка. Окей. Ох, много, маля, много се рано си го взех. Много яко мирише. И дайте да ви покажа кое взехме от Фантастико, защото мъкнах една огромна турба, братле, 2 км сигурно плюс. Направи ми се еба майка. И часът е 5 без 10. Толкова много време ни отне човек. Но пък снимахме, напазарувахме за напред, ходихме на фитнес. Влизам си скъпя веднага, човек. Смисъл, веднага влизам си скъпя. Добре, чайте да бързо ви покажа кое взех от Фантастико и влизам си скъпя. За да може да ви разкажа за това, за което сте кликнали. Да ви сръдам. Взех си купа пластмасова, защото имам зърнена закуска и трябва да ядем в купа, защото ядем много зърнена закуска. Мляко. Банани, защото всяка сутрин ядем банани. Взех си черен шоколад, защото имаме на ден в тренировачен по 40 грама черен шоколад, което е... Вау. Взех си протеинови барчета, които също са ни за преди тренировка. Няколко. Явно си взел 3 с бисквитка. Добре, окей. Мислях, че съм си взел по 2 от всяко, но явно не. Мога да смятам. Взехме си скир. В Фантастико нямаше човек. Нямаше в Фантастико скир с... Fucking ванилия, брат. Взехме си ягодки за после. Взех си, разбира се, най-добрият монстър. Това е най-добрият монстър. Взех си кайенски пипер. Нямам идея това какво искам да го пробвам. Килограм и половина пиле. Взех си някакъв дресинг, който не съм виждал до сега, ще го пробвам. Взехме си лук. Взех си този лук, защото просто беше удобно. Просто взимам си една турбичка и го слагам. Той се оказва някакъв био лук, братле, да го духат. И буквално всичко това, което виждате, буквално всичко се побира в кадър. Ми излезна 100 лева. 103 лева. Е, бахте, много е скъпо е, човек. Ама аз съм си взел някакви чачи и нещата. Да? Това случва като слушаш Джани, брат. О, дай ще имаме бекграунд музика сега. Така, изкъпахме си и си изготвихме. Ето прекрасният ни ориз. Мале, муцка ми е станал ориз, че добър след. Чайде да го опитаме.
Нямам думи! Бъдещата ми жена ще ме обожава просто. Обожавам се, обожавам се, разбирате ли? Така, да си поговорим за 2 минути и да приключваме видеото. Утре ще се видим с другите неща. Гайс, просто искам да го обработя това видео. Наистина, вече не се искам да кача видео. Какви са тези 2 минути? Това правило наистина ми промени живота. Страшно много. Страшно много ми промени живота, човек. За една седмица. Представете си за по-дълъг период от време колко много ще ми промени живота. Тада, идеята е, ако нещо ви отнема 2 минути да го свършите, да бъде свършено, да го направите и така нататък, просто го направете. Не го отлагайте за после, да не говорим за утре. Наистина това ви улеснява живота в абсолютно всичко. Отнема ви 2 минути и си измиете чашата, от която преди малко сте пили кола, мляко, вода, пуси джус, сета. Отидете, миете си чашата, бам, вече ви чиста. След като се не надете, отидете 2 минути, веднага си миете съдовете и следващия път, като отидете, си изготвите всичко ви е готово, всичко ви е чисто. Отнема ви 2 минути, братле, да си изхвърлите букука. Буквално събрали 400 турби, които не си хвърлят 6 месеца и половина, братле. 2 минути ти отнема, отиваш и ги хвърляш. И по този начин, гайс, си вършим работата прогресивно и консистентно. Означава, че така не ни се натрупва работа. И е много по-лесно, много по-удобно, много по-малко психически натоварващо ти един вид да си поддържаш, дали било чистота, дали било каквото и да друго. Всичко, което отнема 2 минути е вид поддръжка. Правете го 2 минути, защото е бързо и защото след това е по-хубаво. И ви помага ментално страшно много. Много по-лесно вие това да го поддържате, тези 2 минути, консистентно, отколкото да ви се натрупа работа и слежда отделите или се натрупа цялата мивка, брат, ще е половин час и един бойлер вода да измиеш цялата мивка, брат, сеща. Това наистина не е окей. И от една седмица го практикувам, наистина, гайс, това нещо ми промени живота. Наистина това нещо ми промени живота, no cap. Ако не го правите, ако не си оправяте леглото, ако не си миете съдовете, ако не си... Буквално във всяко нещо може да го вкарате. Замислете се, дори да си подредите тежестите във фитнес, отнема ви 2... Това е, това е. Очаквам вашите коментари долу. Напишете най-яки коментар, последете ме в Instagram, най-вероятно ще кача нови снимки и се завръщаме в влоговете, в съдържанието. Покоряваме YouTube, ние сме YouTube. Ако искате да ме подкрепите, се радвам като го направите с един лайк, с едно сабскрайбче и най-вече коментар за алгоритъма. Вие знаете. Да, гайс. Благодаря, че ми отделихте внимание, благодаря, че бяхте с мен на днескашното ми джърни. Очакваме ви в следващия влог, когато иде той. Следете Instagram за най-актуално инфо и пишете какви видеа искате, знаете ли? Пра всичко, пра всичко. Айде!